Може би много хора биха искали да знаят какво ги очаква в бъдеще и по-голяма вероятност това, което биха искали да чуят, е нещо хубаво и позитивно. Защото хората по природа не очакват и не биха искали да им се случи нещо ужасно. Голям процент от предсказанията не са се сбъднали, но има и такива, които са се сбъднали и вече са факт. С вас е Айханин Фая и днес в този видеоклип ще научите за 7 невероятни предсказания. Полет 191. Ако вие сте чели или се интересувате от авиация, то почти съм сигурен, че знаете за полет 191, който е свързан с America Airlines. Но знаете ли, че тази катастрофа е била предсказана още през 1974 година? Тогава мъж на име Дейвид Бут 10 нощи подред е сънувал един и същи сън, как самолетът губи контрол и катастрофира. Дейвид е решил да разкаже съня си на властите. Разбира се, властите не са приели на сериозно неговите думи. По думите на мъжа, той е видял Boeing 727 или 1010. Денят, в който Дейвид за последен път е видял кошмарният сън, самолетът с номер 1010 на компания American Airlines е катастрофирал. И е катастрофирал точно по сценарий, по който той е сънувал. След излитане, един от двигателите на самолета е отказал, което го е накарало да се срути отстрани и самолетът е започнал да гори. Можете ли да си представите ужаса на Дейвид Бут и в какъв шок е бил той след това? Той е оповестил властите, но те са отказали да му повярват. Но кошмарът се остава кошмар. Титаник. Всички знаят историята на всемирно известният кораб Титаник, който неговият създател го е нарекал непотопяемият кораб. След като предприема първото си пътуване, корабът се сблъсква с огромен айсберг и потъва в нощта на 14 срещу 15 април 1912 година. Около 1500 души са били жертвите в тази катастрофа. Трагедията се е случила през 1912 година, но е била предсказана още през 1898 година. През тази година в Англия излиза книга от не толкова популярен автор Морган Робъртсън с заглавие "Развалината на Титана". Според сюжета на книгата, огромният кораб, считан за непотопяем, се сблъсква с айсберг и потъва. Има много съвпадения между книгата и реалността и те изумяват със своите детайли. Например, името на кораба в книгата е Титан, но в действителност Титаник. И двата кораба следват маршрут от Англия към Америка. Основните технически характеристики на Титан и истинския Титаник съвпадат, дори и часът и датата, мястото на катастрофата, даже и годината. 1912 година, април, през полунощ в Атлантическият океан съвпада даже и причината за катастрофата, а тя е именно високата скорост поради трудната ледена обстановка и в резултат сблъсък с айсберг и тежки повреди в десният борт. Основната причина за големият брой жертви в книгата на Робъртсън съвпада с действителността. Тя е същата, както в действителност. Недостигът на лодки поради доверието на корабостроителите в непотопяемостта на кораба. Има твърде много съвпадения, за да го считаме за просто съвпадение. Джеймс Дин. Известно е, че най-голямата страст на известният актьор Джеймс Дин са били автомобилите. Истинска трагедия за феновете, това е било истински шок. Никой не би могъл да предскаже тази автомобилна катастрофа, освен Алек Гинес, който е бил познат на Джеймс Дин и който също се е снимал в някои филми. Любопитно е, че Алек и Джеймс са се срещали само веднъж и то в ресторант. Недълго преди тяхната среща Джеймс си е сбъднал своята мечта, а именно това е Porsche 550, по-известна като Спайдър. Той е бързал да се похвали с новата си придобивка и се е насочил към улиците на Лос Анджелис и е влязъл в ресторант, за да обядва. В същото време в този ресторант е обядвал и Алек Гинес. След това лично той е показал автомобила на Алек, хваляйки се, че автомобила може да развие до 240 км в час. Той е изпитал нещо подобно на паническа атака и е посъветвал Джеймс повече да не кара този автомобил, иначе към 10 часа вечерта следващия четвъртък вече няма да е сред живите. За огромно съжаление, Джеймс не е послушал думите на своят приятел и именно в предсказаното от Алек ден и час, 30 септември 1955 година, е починал Джеймс в автомобилна катастрофа. Особено интересно е, че Алек не само предсказва аварията, но и точният час. Оказва се, че хората често трябва да се прислушват към съветите на близките хора, но в историята с Поршето на Джеймс има още една мистична особеност. След трагедията на Джеймс, Анджелина Перис, собственичката на милионното му състояние, е купила изкривените останки и е възстановила автомобила. Перес е решила да посети мястото на автопроизшествието, но тя
не е успяла да реализира това, което е мислила, и след час тя също си губи живота в автокатастрофа. Според експертното заключение и пред двата инцидента прошето е изхвърлено в насрещната лента по незнайна каква причина, което моментално е довело до сблъсък с автомобилите, които са се движили на отсрещното платно. Криминалистът Джонатан Брънч дори е решил да проведе свое собствено разследване и е започнал да събира факти и подробности и за двете происшествия. Той е стигнал до заключението, че поведението на автомобила и в двата случая е почти идентично. Виновникът за инцидента е зловещата кола, а не страст към бързото шофиране. Коронавирус. Днес целият свят е обхванат от пандемията коронавирус. Болестта е започнала в китайският град Ухан и оттам се разпространи по всички континенти. Но знаете ли, че тази пандемия е била предсказана още през 1993 година? И разбира се, това се е случило в знаменитият сериал Симпсънс. Сигурен съм, че и преди това сте срещали клипове, свързани с това как Симпсънс предсказват шокиращи събития, и те отново са успели. В една от сериите в четвъртият сезон в анимационният град Спрингфилд той се поразява от вирус и също идва от Азия. Въпреки че в сериала се предсказва, че вируса идва от Япония, водещият в анимационният сериал го назовава грипът Осака. В друга сцена се показва как японски работник във фабрика е болен от този грип и киха в колета, който по-късно ще бъде изпратен в Америка. След като Хомер Симпсън отваря този пакет, той активно започва да заразява жителите на града. Тази прогноза изглежда особено впечатляваща предвид факта, че сериала е успял вече да предскаже много събития още преди години. Шугър Рей Робинсън. Той е популярен американски професионален боксер, световен шампион по бокс, който се е състезавал в много теглови категории. През 1947 година той е сънувал страшен кошмар, в който по време на боксов матч случайно убива своят съперник. Шугър започнал много да се тревожи и преди да се яви на предстоящият му боксов матч, той е разговарял със свещеник, който го е убедил, че всичко ще е наред и че кошмарът няма да се сбъдне. Обаче сънят му става факт. По време на боксовият му матч срещу 22 годишният Джим Дойл, който се е провел на 24 юни 1947 година, Робинсън въпреки всичко казано от свещеника е нанесъл фаталният удар. Дойл не е можел да достигне 9-тият рунд. На следващия ден състоянието му се е влошило и е дошъл фаталният край за него. Последиците от битката са причинили сериозни усложнения. Всичко, което се е случило, е било случайност, но не и за Робинсън, защото кошмарният му сън се е превърнал в реалност. Самият Шугър е бил много разстроен от случилото се и той е платил огромна сума пари на майката му като обезщетение и се е грижил за нея в следващите 10 години. Танците по време на погребение. Сигурен съм, че всички вече са гледали видеото с танцуващите гробари. Заснето е в Африка, където има традиция за весел танц на хора, носещи ковчега. Роднините на починалите много често са започнали да поръчват точно такова погребение, за да го изпратят със стил. В Африка се вярва, че душата на човек отива в един по-добър свят и човек не трябва да плаче над починалия, а да се радва, че го очаква щастлив бъдещ живот. Всички роднини на починалия се събират на погребението, дори от далечните села и градове, а хората се обличат в най-хубавите дрехи, защото за тях това е празник. Роднините на починалият организират великолепно погребение, канейки даже и танцуващите гробари. Подобни ритуали на щастливи погребални празненства съществуват в много части на света. Всъщност видеозаписите от погребението, които сега виждаме всеки ден, са заснети през 2015 година, когато репортерите от BBC са заснели история за такова радостно погребение в Гана. Напоследък танцуващите гробари са навсякъде в социалните мрежи. С разпространение на коронавируса гробарите са започнали да се появяват все по-често. Но как бихте се почувствали, ако ви кажа, че това е било предсказано? Можете ли да познаете кой точно е предсказал танцуващите гробари? Това отново е семейство Симпсънс. В един от епизодите бащата на Хомър е бил в гроба. Танцуващите гробари са обикаляли къщата и са танцували. Много от интернет потребителите вече са изгледали целият анимационен сериал и са стигнали до извода, че създателите са най-невероятните гадатели в света. Обама. През последните няколко десетилетия Америка измина дълъг път в трансформирането на политическите институции. През 1960 година избирането на президент афроамериканец е било невъзможно, но всъщност реалността е друга. Появата на такъв президент е описано подробно в един от романите, публикуван през
1968 година. Освен това, много други събития от романа по-късно са станали факт. Това е научно-фантастичен роман от британския автор Джон Бранър. Събитията от романа се случват през 2010 година, когато един от героите на книгата е афроамерикански президент, чието фамилно име е Обоми. Странно съвпадение, защото в действителност Обама става президент на САЩ през 2009 година. Джон Бранър е предсказал още ред събития в своя роман, една от които е излъчване на новини от сателити и още много други. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Ако видеоклипът ви е харесал, ще ви помоля за един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Също така не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нови видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!